стъпка ясно е, че така основното, хубавото в това събитие, това е привличането на младите и предизвичане децата към традициите, към опазване на културата и бита, както в Пловдив, така и в страната, в занаятчийството, такачество, ножарство, и то не се начива, ще кажа повече подробности, така че няма да навлизам вече в нейната сфера. И предлагам да дадем думата да кажа някои други подробности, които да може да отразите. И пак повтарям уточнението, че ако сте получили програма, откриването е променено, във връзка с двете събития се прочитат до 17.15. Благодаря това, да. Преди да разкажа каквото и да било, искам да ви поздравя на това, че сте тук, че сте уважили нашето събитие, че продължавате да проявявате интерес към тях. Да благодаря на община Пловдив в лицето на Мария Бартев, в лицето на господин Държиков, на Старини Пловдив, които са най-старите партньори и които толкова години в лицето на господин Илия. Толкова години ни подкрепят и намират смисъл в това, което ние правим. Защото вие знаете, че така има едни модни значения нали, в културата и много често нали, нас не смятат като едни устаряли такива нетрадиционни неща и не може би интересни, но времето показва, че хората ги харесват, искат ги. И ние го виждаме в очите на хората, в очите на децата и това, което нали, изразяват те, когато нали, ни правим тези събития. Всяка година се опитваме да направим нещо, което да е по-различно, което да е по-интересно нали, за всички пловдивчани и за гости на Пловдив, както и нали, за децата. Тази година акцентът ще бъде върху